Ден 8, но ганджа. Хора, днеска за момента деня е доста добре. Нямам никакви оплаквания, откакто съм станал. Хапнахме, апетита почти е в играта, ама то спадове, възходи, то не се знае какво да очаквам, всеки ден е различен. Това, което искам обаче да се оплача с сънищата, защото сънищата тази нощ бяха брутални. Направих голяма грешка, забравих да си пия мелатонина преди да си легна и после вече ме домързя да ставам да си пия хапчето и викам, ще се оправи без 1 час и половина докато заспа. И цяла нощ сериали, първи епизод, втори епизод, трепане, гонене, кошмари, страшно. Събудих се с едно 7 часа съм бил с затворени очи и съм ги отворил и ставам и тръгвам. Беше страшно, направо не ми се коментира. Иначе всичко друго е добре, не ме боли главата, чувствам се супер добре, мега свеж, звъни алармата, направо ставам, без да се замислям. Общо взето съм много доволен, ако изключим това със сънищата. Бях доста изморен сутринта, като се събудих, защото пак ви казвам, имах чувство, че само съм си затварял очите цяла нощ. Но изпихме едно редбуче, изпихме едно кафенце и нещата се оправиха. Днеска съм в офиса, реших вече понеделник, сряда и петък да хода в офиса, за да мога да се виждам с хора. И ми се отразява доста добре, много съм доволен. И това е общо взето. Нямам други оплаквания. И ще се видим в следващото видео и не забравяйте. Ще се видим в следващото видео и не забравяйте. Стъпка по стъпка, ден след ден. Peace!